тази фотографска изложба да се срещнете и с танцовото изкуство, но след като сме толкова сериозно респектирани от статиката на фотографията, сега ще можем да видим и изкуството от движение. Само след секунди ще можете да аплодирате танцовото изкуство на Линди Хоп от България. Това е общност за свинг танци, която професионални инструктори помагат на всички фенове на свинг танците да усетят магията на този стил и изрично предупреждават, че срещата с това танцово изкуство води до пристрастяване и неизбежно се превръща в техен начин на живот. Периодично общността организира специални танцовални срещи с деца, като помага младежи от няколко социални дома, лишени от родителски грижи. Затова, без да се замисли, Линди Хоп България прие поканата на Чешкия център да се включи в събитието Първата република, за което сме им специално благодарни. Моля, направете малко повече място, защото танца обещава да бъде горещ, темпераментен, красив и за да можете много спокойно да аплодирате, освободете ръцете си, защото за вас ще танцуват Соня Котищева, Борислав Пенчев, Лилия Златанова, Никола Симеонов или Линди Хоп България.